Здравейте! Една от най-честите грешки, които допускаме, когато се молим да бъдем по-добре или за развитие на дадена ситуация в нашия живот, е, че не проявяваме достатъчно смирение и вяра. Иска ни се нещата да се случат инстантно, веднага. Но всъщност истината е, че в момента, в който сме се помолили, се е стартирал процес. И това, което ние имаме да направим, е да сме осъзнати за този процес, за решенията, които взимаме по време на него. Понякога можем да получим изпитания, които да калят волята ни, характера ни, да ни разкрият нови начини, по които можем да подходим по различен начин от преди, да се научим, да усвоим нови умения, да разгърнем потенциала си и най-важното е да се свържем с душата си и да действаме оттам, не от егото, от всякакви програми за страх, които носим в себе си, защото те са илюзорни, на повърхността са и обикновено не ни водят до нищо добро, а задвижват все повече кръга на страдание. Така че в тези моменти имаме да се запитаме откъде действаме, защо действаме, какво можем да променим и да подобрим ние в себе си, какво можем да дадем и наистина да бъдем смирени, да изпитваме смирение, благодарност към живота, такъв какъвто е, и да бъдем щастливи. Да бъдем щастливи дори когато ни се случва нещо лошо. Да, не можем да избягаме напълно от нещастието, но някак да има една признателност в урока, в сълзите, защото те са там, те са лечебни и можем наистина да променим много, ако сме осъзнати. Осъзнати за душата си, за решенията, които взимаме, за ролята на съдбата и за Бог, който е винаги над нас и ни пази, и да осъществяваме една вътрешна силна връзка с себе си.